Така. Започваме RPG-та срещу не знам си какви. Взех ли някакво RPG? Плиз, оставете ми. Едно. Едно ли ми оставихте? А, добре. Взех някого. О, подвадихме го. Пази се бе, my friend. Ох, ама. Така. О, са стики бомбс. Мале, oh, такива yeah. Не съм играл толкова време, колко ги искам. Защо със знака не се харесвате като приятели? Какво? Никога не съм казвал, че не харесвам знака или такова. What the fuck? Уау! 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 Алехандро! Алехандро! Умрях. Мали! Тия ще ни направят на пепенина. Сори за гадния въпрос, няма проблем, бро. Се вчера. Кртовки за теб, кртовки за теб. 690 вилера, хайп! Ей, сега ще ви напълня. Така. Някой само да ми мине пред лицето. Мале, мале колко ще го шибам, мале колко ще го шибам, мале колко ще го шибам. Айде, той умря. Хо-хоу! Размина му са. Къде сте? Ха-ха! Пепенина! О, е! О, е! Как ги размазахме само! Ха-ха-ха! Кво стара, бе? Бандити ли сте, кръци ли сте, какви сте, не ви знам. Оу, yeah! Раунд winner, айде! Къде ми е водата? Ще филм, брат, от де да знам? От тъп на подтъп или някакво подобно беше, от глупав към по-глупав или да. Еволюция! Приемаш ли гости в други апартамент ми? Зависи ли гости? Ако носят кенти става, бъзикам се. Не. Хайде да им покажем как се прави. Един вече се самоби. Време още някой да умре. Време още някой да умре. И не успях да убия никой. Стой сега да гледам какво става отзад. Така. Ай, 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 Димитри, не ме гледай, Димитри, не ме гледай! Не ме гледай! Ако искате ме гушкайте, обаче след това не гарантирам, че ще останете живи. Най-много да останете без ръце. Така. Кой ще бъде първи този път? Отново аз почвам. Време да открием сезона. Оу, е! Това мина точно над главата ми. Ау, фак. Как умря, Алекс, чуве? Айде. Айде, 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 айде. Айде, умре. Е, аре, де! Ле-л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 е! Айде! Уху! Плас по лице. И! Мачуинър! Започваме от водата, но това няма никакво значение. У, има и рампи, това ще бъде яко. Така, включваме спал на отпред почти. Ето всички сме на една линия. Оле, едвам потеглих. Едвам потеглих. Оле.
По-добре да не минавам. Бутнаха ме и потънах. Шит. Аз отлетях. Няма да завърша скоро. Много лошо ме прецакаха. Ужас. Това състезание е фейл. Това състезание е фейл. Нямам шанс за някаква добра позиция. Просто нямам шанс. Ей. Добър фейл като за начало. Не знам какво ми става. Нещо. Ужас, ужас. Нищо да е. Има време до края на стрима. И то много време има. Уху! Шести. Няма що. Ужас. Гледайте колко съм назад само. Изоставам със светлинни години. Даже ако не бъде DNF. Ле-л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 е. Едно побутване само какво ми коства. Само едно побутване. Ужас. И сега не мога вляза да игра като хората. А сега малко по земя. Ух. Много ли спусна мине? Оле, вода! Те се редуват кой да бъде първи. Но не и аз. Опа! Станах пети! Леле мале! Той е гаден стънт. А! Не е толкова гаден. Само така изглеждаше. Айде, четвърти! А, поне е зле четвърти. О, Ицо, какво става? Уху! Леле, къде точно на това му удари? Ей! О! Това е тази дискотека! Как са ги наредили тия тука? Направо. Олеле мале, как се завъртях? Ей, чекпоинта не взех! Деем! Просто газ, просто газ, просто газ. Не ми остана друго, освен газ. Ужас! Нищо, четвъртата позиция е добра. Мале, ама това било доста дългичко, бе. I believe I can fly. Бум! И 3 метра под водата. Хазарта го няма. Какво да направиш, хазарта го няма. Ой, велинката е паднал! Шанс за третото място! Второ място! Holy fuck! Обратна съдбата. Първи! Oh my god! Алеле мале! Взеха ми от буста, иначе... Взеха ми от буста, иначе шака да изостават май ми се струва. 4 чекпоинта. Е, старе, мога ги настигна. Фак. Жалко.
Жалко, че не мога ги настигна. Оле, ударих дъното. Дъня го. Достигнах до първата позиция, макар и се толкова много фейлове. Тази вода тук много ме забави. Ужас. Не, нямам шанс. Той е буст, дето взеха. Еми, финиша, бичес! Ооо!